си Радка Колева, на 55 години съм от град Пловдив. И своята 9-та годишнина с компания Vision. И някога дойдох за шанса, който тази компания ми даде да подобря своето здраве. Не, че ни виждат, но някак си на втори план стоеше другия шанс, който шанса да подобря своя живот не само физически, а и материално. Аз, човека с висше медицинско образование, даже не съм си и мислила, че ще бъде момент, в който аз няма да ходя на работа в любимата си болница. Че аз ще зарежа моята любима професия, за която всичко съм давала. От една година вече. Най-накрая осъзнах и чак съжалявам, защо чак сега аз работя само с компания Vision. И седейки днес в залата, слушайки Дмитрий, аз си мислих, Боже мой, какво щеше да се случи, ако аз бях се разминала с тази възможност и ако аз не бях взела този шанс. Днес живота ми е коренно различно от това, което даже не бях и мечтала. Пътешествам. Имам жилище в най-доброто място в град Пловдив, къща в град Сокол. И всичко това аз постигнах благодарение на компания Vision. Но най-голямата ценност, това са хората, които компанията ми дава. Хората, с които аз се запознавам. Едни целеустремени, позитивни хора. Хора, подобрители на този живот, както казва нашия президент. Благодаря ви за вниманието. Здравейте от мен! Честит празник, скъпи колеги! Аз съм Зорка Николова, на 54 години, бивша детска учителка. Преди 10 години и половина, когато за първи път се срещнах с компания Vision, аз бях един изключително болен човек. Дойдох тук, за да намеря изход за възстановяването на своето здраве. Днес съм това, което виждате пред себе си. В тези 10 години аз пораснах, както учих в детската градина децата да порастват. Аз се родих за втори път, не само защото съм по-здрава, отколкото бях на 22. Аз се родих за втори път, защото възродих мечтите си. Аз се родих за втори път, защото знам, че всички възможности, които ни дава Vision, са моето бъдеще в следващите години. Те са моето бъдеще за моите деца и за моите 3 внуци. И аз съм щастлива, че давайки пример на тях, давайки пример на дистрибуторите си, на хората, които ни последваха, аз ще оставя една следа след себе си. Работейки за своето бъдеще, давайки от себе си, помагайки на хората, аз знам, че сбъдвам мечтите на десетки хора. Успех на всички! Добър ден, Гена Петрова, на 50 години от София. Уважаеми гости, скъпи приятели, на 2 юли преди 10 години моето сърце се отвори за компания Vision. И знаете ли, точно в този момент, подобен като вашия, аз слушах много неща за тази компания, но аз приех тази идея не заради продукта, не заради допълнителния доход, а заради една мечта. Аз бях заключила тази мечта дълбоко в себе си. Аз мечтая, че всеки човек трябва да живее и да получава в живота онова, което заслужава. Но тогава това около мен не съществуваше. Аз се присъединих към тази компания, към видението. Видението, че има радост, има доброта, има всичко, което с добро ще побеждава. И то се случи. Днес аз знам, че на който и да разказвам, каквото и да ви казвам, ще има бъдеще, защото хората, когато са обединени в една голяма група с една единствена цел, да бъдат заедно и да живеем добро, ще бъде. А това е Vision. Успех! Още веднъж здравейте от мен, Светлана Пашова от град Шумен, на 52 години. Преди 11 години, когато ми предложих продукцията на компания Vision, до този момент аз имах 20 годишен учителски стаж и бях болна и бедна учителка. Когато започнах да ползвам продуктите, получих много добър резултат, но за бизнеса не бях много уверена и сигурна, защото все още не присъстваше в България компания. Тогава взех отново пари назад
Москва, за да видя що за компания, що за бизнес, що за хора работят в тази компания. И на това събитие, на което присъствах, аз разбрах, че това е нещо, което може да даде различен начин на живот на моите деца и друго бъдеще. Върнах се, напуснах работа и започнах да работя единствено и само като дистрибутор на компания Vision. И аз с гордост от 11 години насам казвам, че моята професия е дистрибутор на компания Vision. Какво бъдеще виждам в следващите години? Цялото мое семейство, моите деца са дистрибутори на компанията. Аз знам, вярвам, че това е нещото и това е компанията, която може да даде най-добрия, най-сигурния, най-стабилния живот за моето семейство и за всички хора, които са заедно с нас. Желая го на всички от вас. Добър ден и от мен. Казвам се Гергана Димитрова и съм от град Варна. Днес е моят рожден ден, 11-ти в тази компания. Аз се родих на третата годишнина на компанията в Москва. Дойдох за продукта, получих здраве, но попаднах на едно голямо събитие. И там чух президента на компанията. Той каза така: аз видях една компания да създам, за да подобря здравето на своя народ и на цялото човечество. Но това аз не мога да го направя сам. Това аз мога да го направя с всички вас. Ето това е, което отключи в мене да последвам тази мисия. И до ден днешен аз вървя и разказвам за тази мисия. И за това ви каня, заповядайте, изпълнете тази мисия и ще получите всичко това, което разказаха моите колеги, което и аз получавам на днешния ден. Благодаря ви. Аз се казвам Капка Павлова, на 40 години и съм от град София. Когато дойдох в компания Vision преди 9 години, аз бях домакиня. Аз бях нереализиран професионално човек. Аз нямах бъдеще, нямах мечти, живеех изцяло и само в дома си. Това беше ангажирало моето съзнание. Компания Vision, шанса, който ми даде Vision, промени изцяло моя живот. Аз днес се гордея с качеството на живота, което имам, защото цялото семейство ме следва, близките ми ме последваха и ние наистина имаме съвършено различен живот от това, което беше някога. Днес аз виждам за себе си бъдеще, в което мога да променям живота и на други хора. И моят призив към вас е този: ако между вас има хора, които искат за себе си реализация професионална, искат бъдеще, искат друго качество на живот, това е мястото, в което може да се чувствате невероятно. Добър ден на всички, аз се казвам Любов Великанова и дошла в България от Молдова и още уча български. Аз работя Vision 12 години. Знаете, аз работех като икономист, нямах здраве, нямах пари. И дошла по двете причини. И ми се обади един много малко поздрав човек. И в този момент аз търсих начин, защото аз разбрах едно нещо. Всичко какво знае, мога, умея, пари няма. И аз започнах да уча на нови неща, които довели до това, че аз получих от кампания Vision. И те развития, които има в кампания, че съм тук, много се гордея с това, със свой избор, със своите решения и желая на вас същото. Благодаря.